Здравейте, мили приятели! В момента сме в манастира Свети Илия. Това таинствено и красиво местенце идва много често и се моля. Мили приятели, молитвата винаги идва от сърце, но трябва да знаете, че когато се молите, все пак трябва да обещаете какво бихте дали, ако това желание бъде изпълнено. Ние хората сме свикнали само да искаме, но не и да даваме. И така нарушаваме един основен кармичен закон за вземането и даването. Когато искаш нещо от Бог, ти трябва да наречеш нещо. Да наречеш, че след като получиш това знамение и изцеление, ти ще бъдеш по-добър, по-даващ. Човек, който служи на другите, който не е егоистичен. Всичко в този живот се заплаща. Всичко в този живот си има цена. За да бъдем здрави, щастливи, благословени, трябва да загърбим егото. Когато се молиш, казвай: Господи, изцели ме. Дай ми Твоя мир. И аз обещавам да служа на другите. Обещавам, че нещо бих дал в замяна. Каквото и да е, важното е да е в служба на доброто и на хората. Не бъдете егоисти. Вярвайте. Няма заболяване, което да не бъде излекувано. Просто трябва да вярваме. Вярата стопява всички прегради. Вярата е тази, която ни държи живи тук на земята. Ние не сме случайни пътници тук на земята, мили хора. Ние сме дошли да служим и да осъзнаем своята божествена същност. Бог е в самите нас. Бог ни държи живи, защото ни е дал този божествен план, част от своя дъх. Ние сме част от Господ. Ние сме част от вселенското цяло. Не забравяйте това. И когато се молите, не забравяйте, че ще служите и на другите. Ние не сме самостоятелни частици в този живот. Всеки е свързан с някого. Всеки служи на нещо. Нека служим на Бога. Нека бъдем добри. Не се страхувайте. Страхът е от дявола. Черните сили ни атакуват много често, защото искат да ни попречат към пътя ни, към нашия Създател. Те искат ние да забравим за Него. Да забравим, че сме част от Него. Моля ви, примахнете вуала на забравата и си казвайте: Господи Боже наш, Ти си нашия Създател. Ти си истината, пътя и живота. Бъдете благословени. Обичам ви. Амин.